Здравяме, целуваме, лява, дясна пуска, майките, не забравяйте да броите, не забравяйте да броите. Това съм така. Ходим, ходим. Готови ли сте? Когато вкусна песента, започвате да пеете силно. Роженчета ще духне свеща, мама ще се вълнува, всички останали майки, както си ще ръкопляскате, ще викате силно право. Само внимавайте, тази, тук да не се запали това нещо, като духа свеща.